Не, това го изтървахме, ма еба майката. Това да, то... Свети, тук къде го греха, Баш това не така. Не, то не може всичко. Виж това е извер. Леле, тук направо стана, гледай. Тук къде да го такова човек. Иди на стадиона, бе, Ще ида на стадиона, с това не ида. Оттам започна. Уете, че измръзнам. Те го светиха. Леле, то изверг. Там е скифи. Това беше това, Да. Ма не, там гледай как стана червена, човек. Гледай. Това е. Това е. Тия се изверг. Аз си осветлиха, осветлиха си целото. Аз си го осветлих целото то. Он ти был там. Ма то ги изтрепа, То това за край, това за край, да. То ги осветли. То ги осветли. Ами той и то, гледай какво прави. Ама виж, то е мангал. Айде. Гледай там. Това това Велио сигурно. То отиде некой там. Те тия щом спреха, това се изверг. Каре, дай новата.